аз съм Мариета. С моят другар Мечо. Ето ни. Ето ме мен, Мариета. А това е Мечо. Така. Оп. И съжалявам. Така, искам да ви покажа, че нещо много готино, което на всички вас ще ви хареса. Балони! Сега ще танцуваме с балони и дано на вас да ви хареса много. Много. Ето ме Мариета. Така да започнем. Аз ще взема розовия балон, защото съм момиче. Мечо. Опа. Нищо, ще вземем той. Така. Започваме. Честит пети рожден ден. Чао, ска. Чао.